Казвам се Георги Ганчев. Юрий Божаянов. Специалист съм на 60 на 100 метра. 100 метра. Състезавам се за Локо Русе. Създател на ЦСКА София. Мисля да накажа Юрий Божаянов. Бъде безподобен, никога удобен. Знаем двете момчета много добре, готвят се последните няколко сезона така доста сериозно. Не съм напускал националния отбор. Не знам от кога. Shut up and run. Не знам, битката ще бъде голяма. Нямам какво друго да добавя. Nothing can stop me, I'm all the way up. Конкуренцията беше жестока. Аз съм доволен от представянето. Чакаме следващото предизвикателство. Доволен съм от бягането. Добър старт. После си развих бягането подобаващо. Няма да коментирам. Първото място. Благодаря.